стори, това е... Добро утро отново. Преди да ви срещна Жана с Мистър България, аз ще ви срещна с един мистър на художественото творчество, ако така може да наречем изобразителното изкуство. Вяра Петрова е на изложбата на Петър Пиронков. Тя се открива тази вечер. А пък вие, зрителите на TV7, ще можете да я разгледате в аванс. Казвам веднага добро утро на Вяра, защото картините са прекрасни. Поздравявам и Петър Пиронков за поредната му изложба. Този път в България, защото той има много такива и извън страната ни. Добро утро! Добро утро от арт-галерия Париж-Москва. Тук е страхотно. 5 зали, пълни с картини. Петър Пиронков е вече до мен. Арт. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на TV7. Първо да ми кажеш какво има в тази зала, в която сме в момента. Какво ще видят? Ще видят моето изкуство първо. Моята персоналност и тази духовност, която аз търся в моите картини. В смисъл, композициите са много различни. Цялата експозиция е подготвена специално за галерия Париж-Москва, както и за Дома на Москва в София, който ме поканиха специално преди време. И общо взето зрителите ще видят една неповторима и въздействаща духовно живопис. Тематично ли са разпределени залите? Тази, която сме в момента, какво виждам? По-тъмни тонове сякаш на картините. По-тъмни... Да, защо? Защото при мен, как да ви кажа, моето цветоусещане е такова. Но иначе като тематика не, както сами ще видят и зрителите, и ние виждаме, че при мен сюжетът е много малко наблегнат. Защо? Защото живописта е една духовна енергия, а не илюстроване на дадено събитие чрез цветове. Живописта е един душевен трепет, който се създава в един много личен акт. Защото една картина е личен акт на художник, преди всичкото. Тази, която виждаме в момента, в какво настроение си бил, когато си рисувал? То се вижда, музиканти, радостно но повече аз търся това въздействие и абсурда на цветовете и на фигурите. Защо? Защото за мен абсурда е другото ни усещане за нашето аз в отвъдното. Нека да видим и следващата. Наречен паралелен свят на нашия, който е. Нека да видим и следващата. Тук има две много въздействащи картини. Тази е доста голяма. Това Кажи ми повече. Какво е? Оплакване или пиета, по-точно. Как да ви кажа, това са точно последните ми търсения в фигуративната живопис. Ние българите сме много силни, да не го забравяме и да не го подценяваме. Сме много силни в фигуративната живопис. Ние имаме голяма история и сме наследници на една голяма култура, която не трябва да я забравяме и трябва само да я допълваме. Като казвам наследници и се сетих веднага за твоят баща. Той противеше ли се на твоите търсения като художник? Противеше ли се изобщо на това да ставаш художник? Не, аз съм отраснал в една артистична среда. Да не го забравям. За зрителите да кажем само, че това е великия Енчо Пиронков, е твоят баща, художник. И цял живот живееме в изкуство и съм живял в изкуство, така че той не е имал нищо напротив да се занимава. После изкуството е индивидуалност. Няма нищо общо баща, майка, сестри, лели, братовчеди. Това е нещо персонално и много лично, преди всичко. Имаше една картина, която изобразява коне. Знам, че баща ти обича повече. Ти? Аз много ги обичам и много съм рисувал и продължавам да рисувам. Защо? Защото конете за мен... Коня е едно животно, което абсолютно винаги е съпътствало човек. Абсолютно винаги е до човека и човека го носи вътре в себе си. Понятието закон.
до толкова е залегнало вътре в нас, че като ежедневие. Въпреки че не яздиме, не такова, но просто ние го носиме вътре в собствената си клетка. Вяра, толкова внимателно говорите, толкова тихичко и толкова арт, както казах. Съкън да не съборите някоя картина към Петър Пиронков. Един въпрос. Виждаме много хубави картини, аз имах възможност и по-рано да ги разгледам. Нека да попитам, основното нещо, което искате да кажете на всички, които ще разгледат изложбата. Лайт мотива на всичко, което показвате. То отразява, казахте, вашето настроение много субективно, но нещо. Със сигурност имате нещо, което зрителите на картините, посетителите на изложбата искате да запомнят от всичко, което ще видят. Кое е то? Въпрос от студиото. Какъв е лайт мотива на изложбата? Какво искате да кажете на хората? Аз искам самите зрители да дойдат да усетят тази духовна енергия, която излъчва моето изкуство. Това е единствената цел. Защото ние сме материални същества и не трябва не трябва даже и в изкуството да си позволяваме материалното. Така че аз гледам повече на духовното, на това въздействие, на този, може да смело да го наречеме модернизъм, въпреки че думата модернизъм е малко стара. Защо? Защото модернизма е декаденство и мистицизъм. В смисъл анархия и мистицизъм. Това, което олицетворява нашия сегашен свят. Тази анархия и експресивност на живописта. А иначе сюжетите са повече, как да ви кажа, по-поетични. Поетични души. Рано сутрин прекъсвам разговорът ни с Петър Пиронков и Вяра Петрова, защото все пак трябва да накараме всички наши зрители да отидат на изложбата. Надявам се да сме ви провокирали с част от картините, които видяхте. Днес открива в Дома на Москва изложба на Петър Пиронков. Вяра, благодаря ти, че ни разходихте за кратко из картините. Понеже нямаме много време, в 9 са следващите ни новини. Преди тях много ми се ще да видя Жана, за да ни разкаже какво очаква тя от Мистър България. Вече казахме, че той ще е в студио. За добро утро, Жана. Ами да, при мен в студиото ще е мъж с голям ум, Мистър България, както каза ти. Той не се е появявал отдавна.